Сега бих искала да дам думата на господин Михайлов, областен управител на област Видин. Господин Михайлов, видяхме, че амбициозни цели си поставя област Видин, като начало говорейки за река Дунав, нови два моста. Разкажете повече вашата визия за развитието на Бухулста през следващия период до 2027 година. Благодаря за предоставената ми дума, но преди това ми позволете да се обърна към дамите, да ги поздравя и да им честите празника и да им пожелая да бъдат преди всичко здрави, усмихнати, ценени, уважавани и обичани, разбира се. Искам да благодаря и на вас за поканата, която беше отправена към мен, за да взема участие в настоящата конференция. Уважаеми организатори на конференцията, уважаема госпожо Тодорова, уважаеми господин Николов, отговор на това, което беше поставено като въпрос към мен, ще си позволя да ви запозная със следното. БТА е една независима институция и медия, която обективно и своевременно отразява събитията и безпристрастно информира обществото за случващото се в България и света. С дейностите, които изпълнявате в рамките на проект Европа в България, Общо бъдеще, за пореден път доказвате, че сте отговорна медия, която наред с разпространението на информацията търси и насърчава открития диалог, в конкретния случай относно резултатите на местно ниво от изпълняваната политика на сближаване на Европейския съюз. Политиката на сближаване, регионалната политика на Европейския съюз е основната инвестиционна политика на Съюза. Тя е насочена към всички региони и градове в Европейския съюз и има за цел да оказва подкрепа на създаването на работни места, конкурентоспособността на предприятията, икономическия растеж, устойчивото развитие и подобряването на качеството на живот на гражданите. Както всички области в България, така и област Видин участва в цялостния процес по планиране, изпълнение и отчитане на цели, насочени към подобряване благосъстоянието на региона. Не можем да отречем плюсовете на политиката на сближаване и ефектите, които тя има върху регионите при целесообразно и качествено разписване и изпълнение на съответните проектни дейности. Без да претендирам за точност, бих искал да отбележа, че за периода 2014-2020 година по оперативните програми и програмата за развитие на селските райони в област Видин са реализирани проекти на обща стойност от близо 235 милиона лева, като общия брой на сключените договори е почти 500. Само за сравнение, през първия програмен период 2007-2013 година изпълнените проекти са 127 на обща стойност от почти 90 милиона лева. Най-много средства от 2014 година насам са привлечени по оперативна програма Околна среда, а те са близо 62 милиона лева. Най-големите бенефициенти по програмата са ВИК Видин и Община Видин. Общинските проекти са свързани с втората фаза за доизграждане на пречиствателна станция за отпадъчни води в град Видин и подобряване на качеството на атмосферния въздух в Община Видин. Проекти по ОПОС имат и общините Ружинци, Димово и Кула за рекултивация на депа за отпадъци и Чупрене за информационна кампания по отношение на Тура 2000. По оперативна програма Региони в растеж в областта са реализирани и се реализират общо 22 проекта на обща стойност малко над 56 милиона лева. Проектите са свързани с подобряване на градската среда на общините Видин и Белоградчик, за саниране и подобряване на енергийната ефективност на жилища и обществени сгради, ремонт на улици и площади, реставрация и адаптация на синагогата в град Видин. Не можем да подминем и факта, че в сравнение с първия програмен период бизнесът многократно увеличил проектната си активност през периода 2014-2020 година. По оперативна програма Иновации и конкурентоспособност са сключени 234 договора от 199 бенефициента на обща стойност почти 42 милиона лева. Безвъзмездната подкрепа за тях от програмата е на стойност почти 30 милиона лева. Безспорни са и резултатите от проектните дейности по програмата за развитие на селските райони. Тук са финансирани проекти на малките общини от областта, фирми, земеделски производители, както и проекти за реставрация на православни храмове. Неправителственият сектор в област Видин е изключително активен с проектни дейности по трансграничните програми с Сърбия и Румъния. Създават се и се развиват партньорства, обменя се опит в различни секторни политики, в
популяризира се културно-историческото наследство. Не бих искал да отекчавам аудиторията с статистически данни. Те са публично достъпни. Считам обаче, че е важно да се отбележи принадената стойност, която носи политиката на сближаване в област Видин. Може би повечето хора ще ми опонират. Може би повечето хора имат усещането, че резултатите не са видими и не достигат пряко до тях. Позволете ми да изразя мнение, че това не е точно така. Всеки един от нас трябва да си даде сметка откъде сме тръгнали и какво сме постигнали, каква е била нашата основа в началото и какво имаме сега. В днешния глобален свят ние можем да черпим информация по всяка тема, можем да видим как се развива всяка една страна в света и е нормално да се сравняваме с по-добрите, по-развитите. Това е нашия човешки стремеж към подобряване и надграждане на това, което имаме. А като прибавим и нашата народопсихология, отговорите сами идват. Да, безспорен е факта, че е необходима непрекъсната работа за по-добра видимост на резултатите от европейските инвестиции в област Видин. Но не можем да отречем, че все повече семейства живеят в енергийно ефективни сгради. Подобряването на работната среда и на условията на труд от местните фирми също е част от политиката на сближаване. Облагородяването на населените места, на православните ни храмове, на читалищата ни – всичко това е за хората. Подобряването на сградния фонд в образователната и социалната сфера, създаването на благоприятни условия за обучение на децата ни, създаването на възможности за задоволяване на населението от необходимите социални услуги – всичко това е за хората. Казаното от мен се потвърждава и от информацията на областния информационен център във Видин, че най-голям интерес видинските бенефициенти са имали към енергийната ефективност на еднофамилните и многофамилни жилищни сгради. Проектът на община Видин за безплатна подмяна на отоплителните уреди, финансирането на стартиращ бизнес и подкрепа за развитието на микро, малки и среден бизнес, мярката за млади фермери и инвестициите в неземеделски дейности в малките общини. В заключение ще отбележа, че за да има видими резултати, всички трябва да бъдем проактивни, да идентифицираме правилно и приоритетно целите си и да работим активно за изпълнението им. Благодаря ви за вниманието.